Ние сме Джипал град Пловдив и в днешния влог ще ви покажа как стигнахме до тук. Базата гърмеше и търсихме усилено да наемем още хора. Рано сутринта бяхме поканени на откриването на новият фуд парк град Пловдив. Идеята и мястото много ни допаднаха, затова подарихме европалетите, с които да си направят тези уникални маси. Пожелаваме успех на новият бизнес и каним всички наши последователи да се насладят на хубава храна на околовръстното шосе на град Пловдив. Разходихме се да разгледаме интересният дизайн на мястото, който беше на няколко нива и с много места за сядане. Хапнахме добре, но беше време да се връщаме на работа. Върнахме се на базата, преоблякохме се набързо и трябваше да тръгнем към моя роден град Стара Загора, за да натоварим и двата буса с палети. За съжаление, този път не успяхме да минем през Сандвичака, защото времето ни притискаше. Колегата се качи да кара този мотокар, който беше от Втората световна война, и започнахме да товарим. Всичко вървеше добре, докато мотокара не прегря. Трябваше да кажа на колегите предварително, че Стара Загора крие своите рискове. Естествено, това нямаше как да ни спре и продължихме товаренето на ръка. Завързахме здраво палетите и тръгнахме обратно по магистралата за Пловдив. Пътуването с няколко тона палети на магистралата е сериозно предизвикателство, но успяхме да стигнем благополучно. Последвайте ни, защото развиваме нашия бизнес пред очите ви и може да видите всичките ни успехи и всички наши грешки.